На 21 март започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Добър вечер, уважаеми зрители! В началото нека видим акцентите от днешния ден. Община Белоградчик започва процедура по финансово оздравяване и реши на извънредно заседание местния парламент. Над 1300 са подадените заявления по третата покана на проекта за подмяна на отоплителните уреди на домакинствата. АЕЦ Козлодуй започна прием на документи по програмата за платени летни стажове на студенти по ядрени специалности. Над 1300 са подадените заявления от началото на приема на документи по третата покана за подмяна на старите печки на твърдо гориво. Важно е да се отбележи, че нови екологични отоплителни уреди ще бъдат поставени в около 300 домакинства. В ход е приема на заявление по третата покана на община Видин във връзка с подмяна на отоплителните уреди на дърва и въглища с екологични алтернативни устройства. Поради изключително големи интерес от страна на жителите към проекта, е важно да се знае, че при класирането предимство ще имат кандидати от жилищни квартали с повишено ниво на замърсяване. Лица с увреждания, такива на възраст над 65 години, семейства с деца под 2 годишна възраст и домакинства получили целева помощ за отопление съгласно Закона за социално подпомагане. Класирането по точки ще бъде обявено до 4 месеца след приключване на срока по набиране на документите. След обявяването на резултатите ще се пристъпи към сключването на договори с одобрените кандидати. Отоплителните уреди са от най-висок енергийно ефективен клас, както за камини, камини с водни ризи, климатици, така че да могат гражданите, които получат тези уреди, да подобрят енергийната ефективност на жилището, в което живеят, както и целта на крайната цел на проекта е да се подобри качеството на атмосферния въздух, който го дишаме всички в нашия град. Ето как се процедира в случаите, когато одобрен кандидат от предходните покани е променил своето намерение и желае, например, вместо камина на пелети да получи климатик. Когато заявител иска да се откаже от първата или от втората покана, трябва да подаде надлежно подадена декларация в информационния център на община Видин и по този начин се прекратява неговия договор, ако има такъв подписан. И ако желая да участва в третата покана, той трябва на общо основание да си подаде документите, но няма да ползва никакво предимство пред останалите кандидати. Припомняме, че Общинската администрация е една от малкото в България получила допълнителни средства по проекта «Подобряване на качеството на атмосферния въздух в община Видин». Към настоящия момент се подготвят документи за кандидатстване в новия програмен период. Всички некласирани домакинства по настоящата процедура ще имат възможност да кандидатстват и да получат отоплителен уред през следващата година. Община Белоградчик започва процедура за финансово оздравяване. Това реши на вчерашното си извънредно заседание местния парламент в града под скалите. Предложението бе единствената точка в дневния ред на форума. Повече по темата вижте в следващия репортаж. В местния парламент в Скалния град е постъпил писмо от кмета Борис Николов относно стартиране на процедура за финансово оздравяване на община Белоградчик. С него той уведомява съветниците, че при извършена оценка по Закон за публичните финанси към края на 2022 година общината се намира в финансово затруднение. Налице са 4 условия, въз основа на които се предлага Общинския съвет да гласува решение да бъде открита процедура по финансово оздравяване. Първо, наличните към края на годината задължения за разходи по бюджета на общината надвишават 15% от средногодишния размер на отчетените разходи за последните 4 години. Второ, наличните към края на годината поети ангажименти за разходи по бюджета на общината надвишават 50% от средногодишния размер на отчетените разходи за последните 4 години. Трето, наличните към края на годината просрочени задължения по бюджета на общината надвишават 5% от отчетените за последната година разходи на общината. И четвърто, усредненото равнище на събираемост за данъка върху недвижимите имоти и данъка върху превозните средства е под усреднената събираемост на двата данъка за всички общини,
отчетена за последната година. Във връзка с горното предлагаме на Общински съвет да бъде открита процедура за финансово оздравяване. По време на заседанието присъстваха 9 съветника. Администрацията бе представлявана от Албена Бакалеева, секретар на Община Белоградчик. Последваха и дебати по точката. Съгласно член 130а, алинея 1 от Закона за публичните финанси, трябва да отговаряме на 3 от изискванията най-малко. Но след като нямаме цифри, ние не можем да установим дали това е така. Съгласуваме с юриста, ползвали опит от предишни такива решения, за да сме сигурни в законосъобразността на това, което се предлага. Защото наистина и в мотивите пише, че плана за оздравяване трябва да се изготви в срок, който да не е по-дълъг от един месец. И трябва да се съобрази този срок с времето на влизане в сила на това решение и след това да има един месец. След известни разисквания и противопоставяния, присъстващите общински съветници пристъпиха към поименно гласуване на решение за откриване на процедура за финансово оздравяване на община Белоградчик. Възлага на кмета на община Белоградчик да изготви план за финансово оздравяване в срок до 13 април 2023 година и да проведе публично обсъждане на плана с местната общност. Определя срок за провеждане на публичното обсъждане на плана за финансово оздравяване, считано от 18 април 2023 до 3 май 2023 година, при следния ред на провеждане. За срок от 18 април до 2 май включително могат да бъдат подавани предложения, възражения, становища по плана в Центъра за услуги и информация на Общината Белоградчик или на електронен адрес. С решението се предвижда на 3 май 2023 година от 17 часа в Младежкия дом в Белоградчик да се проведе публично обсъждане на плана за финансово оздравяване с местната общност. В АЕЦ Козлодуй започна прием на документи по програмата за платени летни стажове за настоящата 2023 година. От енергийното дружество уточняват, че за включване в програмата могат да кандидатстват студенти по приложими в атомната централа специалности. Срокът за подаване на документите е 13 април. Кандидатите за включване в летните стажове е необходимо да отговарят на следните изисквания. Да са записани в трети курс по специалност от обявените, да имат минимален успех много добър 4,50 от завършен зимен семестър на настоящата академична година, да са български граждани, да са на възраст до 30 години и да нямат здравословни противопоказания за работа в среда с йонизиращи лъчения. Стипендиантите на атомната електроцентрала имат възможност да провеждат платен летен стаж още след завършен летен семестър на първи курс. Тази година стажовете ще започнат на 10 юли, като продължителността им е по решение на студента за 4 или 8 непрекъснати работни седмици. Месечното възнаграждение е в размер на 900 лева, а при необходимост се осигурява ползване на безплатен служебен транспорт и безплатно настаняване в общежитие. До 13 април е срокът за подаване на документи за кандидатстване. Заявление по образец, мотивационно писмо и уверение със среден успех от зимен семестър, записан летен семестър на настоящата учебна година. Те се приемат по електронната поща или в Централното деловодство на АЕЦ Козлодуй. Допълнителна информация може да бъде получена на телефоните за контакт на дружеството. За кражба на пари и лекарства от аптека, за санкционирани неизрядни шофьори и за пожари във Видинско се съобщава в бюлетина на областната дирекция на МВР. През изминалото денонощие полицейските служители са реагирали на 23 сигнала, като са проверили над 250 лица и близо 180 моторни превозни средства. Видинските криминалисти разследват кражба от аптека в областния град. Сигналът е постъпил на единен спешен телефон 112 вчера, малко преди 8 часа сутринта. Оперативна група извършила оглед на место происшествието. Обект на посегателство, осъществено през нощта, са лекарства и парична сума. В помещението неизвестни към момента лица са проникнали чрез взломяване на входната врата и срязване на външна метална решетка. Работата по случая продължава в рамките на образуваното досъдебно производство. В полицейския бюлетин се споменава и за няколко пожара.
Вчера, след постъпил сигнал малко след 17 часа след обед, екип на районната служба пожарна безопасност и защита на населението във Видин е потушил пожар в частен имот в Ново село. Пламъците са унищожили лятна кухня, стопанска постройка, навес, 2 кубика дървен материал и 10 метра дървена ограда. Причината е късо съединение в електрическа инсталация. Спасени са били близките 3 сгради. През изминалото денонощие огнеборците са реагирали и на още 2 сигнала за пожари без материални щети. Екипите са гасили коминна къща в град Кула и запалени сухи треви в землището на село Репляна, община Чупрене. Отборът на профилираната природоматематическа гимназия Екзерхантин I във Видин стана победител в общинския кръг на ученическите игри по шахмат. Състезанието се проведе в залата на Общинския съвет в нашия град. Ето и подробностите. Турнирът бе организиран със съдействието на шахматен клуб Найден Войнов във Видин. Участниците в шахматната надпревара бяха разделени в 2 възрастови групи – 5-7 клас и 8-10 клас. Според регламента, училищата, заявили участие, се представят със смесени отбори, като във всеки от тях задължително съставът трябва да е от 3 юноши и 1 девойка. Играха се едновременно 4 срещи по 10 минути с 5 секунди на ход, като победителите трябваше да имат събрани най-малко 3 точки. В първата възрастова група победител стана отборът на профилираната природоматематическа гимназия Екзерхантин I, а на второ място се нареди основно училище Иван Вазов. При по-големите първото място завоюва отново тимът на математическата гимназия. На втора и трета позиция се наредиха съответно гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков и професионалната гимназия професор доктор Асен Златаров във Видин. Съгласно утвърдените от министъра на младежта и спорта правила за организирането и провеждането на ученическите игри през учебната 2022-2023 година, класиралият се на първо място отбор ще продължи участието си в областния етап на игрите. Днес отбелязваме Световния ден на поезията. Той се чества всяка година на датата 21 март след решение на 30-та генерална асамблея на ЮНЕСКО в Париж през 1999 година. Защо изкуството, което обединява в себе си силата на речта и красотата на музиката, трябва да има свой празник? Вижте в следващите минути. Трябва ли поезията, която е световно признато изкуство, да има свой отделен ден и защо? Това попитахме библиотекарят в отдел Заемна за възрастни на Видинската регионална библиотека Михалаки Георгиев, Валентина Вълчева. Очевидно някой някъде е решил, че поезията има нужда от този ден. Всъщност не точно самата поезия, по-скоро ние имаме нужда от този ден, защото на този ден всъщност се подпомага, така да се каже, езиковото многообразие по света чрез поетично изразяване. ЮНЕСКО смята, че по този начин може да популяризира повече чужди езици по света, да получат популярност и в крайна сметка не на последно място да отдаде някаква почет, някакво уважение към поетите, към тези бардове на човешката душа. Целта на това начинание също така и да напомни за ролята на поезията в изграждането на едно общество, на една култура, защото ние колкото и така да не я забелязваме през повечето време, тя е някъде наоколо. Поезията формира човека още от най-ранна детска възраст. Детските стихчета, детските песнички и така нататък. Тя всъщност обединява в себе си две изкуства. Тази на езика и тази на музиката. На римата, на ритъма. И има една особена сила. Тя покорява две много трудни за завземане територии. Тези на човешката душа и човешкия ум. Нали, колкото и да е технократ един човек, колкото и да не е ориентиран към поезията, винаги поспира, когато чуе мерена реч. Поезията, освен всичко останало, може да служи и като своеобразен мост между различни народи, етноси, религии, култури и дори цивилизации. Често се случва ние да се изненадваме каква поезия пишат народи, за които имаме много малко или никаква информация и смятаме, че те нямат толкова високо развита култура като нашата западната. Западните култури имат едно така малко пренебрежително отношение към народите, които тепърва градят своя култура или които са започнали по-късно да градят своя култура и своя структура. Винаги оставам изненадана, например, когато попадна на стих на поети от изтока,
които така може би рядко се превеждат на български, но те имат една много философска, много дълбока, много насочена към човешката душа поезия. И може би оттам трябва да започне опознаването на тези народи, които сега ни плашат с разликите, които има между нас. Фондовете на Видинската библиотека, които съдържат над 270 000 библиотечни единици, са богати на печатни издания с мерена реч, като стихосбирки, поетични антологии и други. Те могат да бъдат открити във всички отдели на културната институция. А сега, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. Община Белоградчик започва процедура по финансово оздравяване и реши на извънредно заседание местния парламент. Над 1300 са подадените заявления по третата покана на проекта за подмяна на отоплителните уреди на домакинствата. АЕЦ Козлодуй започна прием на документи по програмата за платени летни стажове на студенти по ядрени специалности. Така видяхме новините във вторник, 21 март. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Спокойна вечер! През нощта времето ще бъде облачно и дъждовно. На места в западната половина от страната валежите ще са значителни. Ще е почти тихо с минимални температури между 5 и 10 градуса. Утре облачността ще е значителна, но от запад валежите ще отслабват и спират. Ще духа слаб до умерен вятър от север-североизток. Максимални температури между 10 и 14 градуса. We'll be right back.